Здравейте! Казвам се Чавдар Престанов и съм общински съветник в Плевен. Тук сме се събрали от партия Единение, съпредседателите Иван Христанов и Иван Манев. Целта на тази пресконференция е да осветлим някои факти, които за нас станаха известни и които касаят Плевен. Като град, който претърпя невиждана криза и който има нужда средствата, парите от държавата, от МРРБ, капиталовата програма да се насочат правилно. Именно за това искаме да поговорим, особено за най-големия проект, спортната зала на Плевен, за 36 милиона лева, за който ние имаме разкритие, като искаме да оповестим пред вас. Благодаря ви, ще дам думата на Иван Христанов. Здравейте от мен, аз съм лидер на партия Единение, учредител, създател, идеолог на партията. Сега, защо този проект грабна вниманието? И защо смятаме, че той трябва да бъде направен обществено публично достояние? Защото още от началото на сглобката се говори за така наречената програма за инвестиции за общините. Идеята на тази програма беше да внесе някаква прозрачност, предсказуемост, общините да могат да планират своите средства. Още в самото начало ние доста търпеливо изчакахме кмета, към който трябва да декларирам, ние вече не храним абсолютно никакво доверие и симпатии. Трябваше да изчакаме този човек да разбере къде се намира и каква е разликата между община, кметска позиция и болница. След което, за съжаление, започнаха да текат и срокове. Твърде много общини, много стройно и подредено се подадоха проектите. За съжаление, Плевен във всяко отношение беше на опашката. Към момента, в който Перник вече беше подал за 150 милиона лева, Плевен се влачи с 50 милиона лева. С 12 милиона. После бързаха бързичко, но бяха с 12. Сега да уточня и още нещо. За разлика от предни бюджетни периоди, в които имаше критерии за оценка, в които общините, които са традиционно богати, това са общините по Средногорието, една такава близка на община е Козлодуй. Богатите общини обикновено получаваха малко финансиране, защото те имат пари да поддържат своите инфраструктурни проекти в този бюджет. И очевидно в следващите до 2028 година това правило отпада. И Плевен за пръв път се състезава с общини като Козлодуй. Козлодуй в последната справка, която гледах, е заложила почти 100 милиона в проекти. Козлодуй е община,